Сигналът за инцидента е подаден в 7.30 часа от охранителя на учебното заведение. Като пристигна, какво завари? Начупените стъкла, които бяха в дирекцията, и се обарях там, където трябва. След като отворих кабинета на господин Русев, вече видях, нали, стъкла натрошени и се помислих най-лошото. Извършен е оглед на место происшествието. От инцидента няма пострадали лица, защото според данни на близко живеещи хора до сградата на училището, инцидентът е възникнал около 4 часа тази сутрин, когато по обясними причини и съвсем логично в самото здание не е имало хора. Взривът, който е събудил доста от живеещите в района, е тема номер едно днес в Сунгурларе. Може и от ученици, заради невзети изпити, а може и по политически причини. Нанесени са само материални щети. Бомбата е хвърлена на мястото, където се намира кабинета на директора. Той обясни, че се страхува за себе си и своето семейство, тъй като е получавал заплахи. От кога са започнали заплахите към вас? Примерно да кажем, преди 2 години. Ако трябва да бъдем, но последните бяха през февруари и март, но не знам дали имат връзка с случая, който е стана тази сутрин. А вие имате ли някакви политически амбиции? Разбрах, че ще се кандидатирате за кмет, така ли? Говорят хората. Аз не мога да кажа. В крайна сметка има 3 месеца до тогава. В училището има монтирани няколко камери. Едната е точно от страната, от която е хвърлена бомбата. Записите са предадени в полицията. Образовано е досъдебно производство.